О, и ето ни отново след рекламите. Дали така е по-добре? Не се знае. Какво ме накара да ви се появя? И така си личи повече как са ми на зигзаг долните зъби с това червено червило. Какво ме накара да се появя днес в този си вид, експериментален. За един бал си избирам цветове и червила и дрехи. Но това няма да е прическата, надявам се. Какво ме накара да се появя и какво имам да ти споделя? Ето така. Благодаря ти, че сме заедно и днес. И имам едно важно споделяне от личен опит, още от миналата година. От тогава, може би, не съм записвала видеа, а много трябваше да направя това. Защо? Защото преминах през една огромна, бих казала, вътрешна трансформация. Не толкова голяма външна, но все пак и външна, за добро или за зло. Но а, намерили сме нещо, с което ще върнем часовника назад. Така че това не ни притеснява. Външната трансформация, вътрешната е по-важна. И това, което преживях, знаете, че аз се занимавах, тези от вас, които знаят, занимавах се с много, как светкат. Тези, една лампичка и светка, все едно съм в цяло студио. Така, да не се отклонявам и да не се разсейвам. Продължаваме. Какво е това важно нещо, което искам да ти споделя? Тази важна случка в моя живот, която доведе до големи трансформации. След това мога да кажа смело най-добрите от раждането на синовете ми до сега. А пък аз съм човек, който непрекъснато е в някакви трансформации. Така че можете да си направите сметката сами и извода. Какво се случи миналата година? Отидох при един хиропрактик с най-чисти намерения. Може би и той имаше такива, не съм сигурна съвсем. Но малко след като приключи вече с наместването на опорно-двигателния ми апарат и ме пита, искаше да ми помогне нещо като някакво заклинание или не знам как да го определя, да каже нещо, което или да направи нещо, което да ми донесе по-голям успех или не знам какво имахме тогава, за какво си говорихме, но пак бяха някакви изпитания. И той искаше да ми помогне. Вярвам, че наистина е имал най-добри намерения, само че се занимаваше и с келтски ритуални, не знам дали се ги наричаше магии, но с някакви си келтски неща, келтска магия. Може би така се казваше едно от нещата. Там са, ако сте чували за друиди и така. Има си специфики, нека така да го кажем. И не подходих предпазливо, както вече подхождам, надявам се. Ами се доверих твърде и му дадох разрешение, му позволих да кажа тези неща, които каза, тихо зад мен, зад гърба ми, зад врата ми. Я да видим. Да не се виждат слушалките, да се виждат обиците. Това е целта на занятието. М, Каза това нещо и тогава, значи аз никога почти не носи червено, сега е съвпадение, но тогава през нощта сънувах един кошмар и една червена нишка, по-ярко дори червено от това, започна да ме обвива от долната част на тялото, от краката, нагоре, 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 нагоре и вече аз не можех да извикам от ужас, а изпитвах такъв огромен ужас и вече когато стигаше до гърлото ми и усещах, че ще ме задуши някъде от дъното на съществото ми, събрах сили и извиках, ама с цяло гърло в съня си няколко пъти. Jesus! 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 И това нещо пуф и изчезна. Така, изненадата ми от това. Събуждам се сутринта
или ако не се събудих и в края на тази картина и това преживяване. Но така или иначе, на другата сутрин аз останах с едно очудване. Първо, че сънувам кошмар, защото аз почти никога не сънувам кошмари. Спях спокойно, сравнително, направо супер спокойно. Никога не ме е било страх от тъмно. И след този кошмар, в продължение на няколко дни, може би седмица, може би малко повече, аз се ужасявах да заспя. Усещах тъмно присъствие около себе си в стаята, от едната страна особено. Слагах си възглавници така, за да по някакъв начин да се чувствам защитена. До такава степен беше ужасът ми, докато заспивах. Спях на светното, на лампа. Това дори като малка никога не се е случвало. И започнах да търся начини. Аз съм била в най-различни школи, където съм се занимавала с енергийни изчиствания, всичко в сферата на New Age, може да се каже, че съм минала. Абсолютно. Абсолютно не, но огромна част. Огромна част. От курсове, лекции, семинари, какво ли не, какво ли не. И знаех много добре, бях наясно, още тогава и доста преди това, за тъмната страна на нещата, така да ги наречем. М, да, я наречем. И, и да, всъщност до преди години аз бях толкова свързана с моя вътрешен свят и с м, тези енергии, които аз, как да кажа, опроводявах, които винаги са били на любов, на радост, на изключително леки, жизнерадостни, позитивни и благотворящи. Така да ги наречем. В един момент започнах да осъзнавам, че всъщност има и съвсем противоположни и че всъщност повечето хора живеят в зависимост от тази негативната страна. Нямат свободата да са в лекотата, в радостта, в спокойствието, ами са в гнева, алчността или притеснението, или това са също такива ниши духове, демонични, които се хранят от тази енергия. Всеки път, когато се ядосваш, всеки път, когато м, си тъжен, тъжна, или пък се самосъжаляваш, или м, изпитваш някаква интензивно негативна емоция, ти ги захранваш. И колкото по-често го правиш, толкова по-големи стават те. И това не е добре. Та бях запозната с тъмната страна вече и как много от болестите всъщност и много от проблемите ни се свързват с присъствието на такива, допускането ни на такива същности в нас и около нас. И какво направих аз? Започнах, имам нужда от разнообразие. Започнах да търся начини да се справям с тези същности. Започнах да търся видеа за такива демонични зачистения. Имах от Access Consciousness, Demon Clearings и имала съм инструменти, но нищо в случая не ми работеше така, както на мен ми се искаше да почувствам облегчение и освобождаване от тези присъствия, тези тъмни присъствия. И попаднах на един американски пастор, Даниел Адамс, мисля, че се казва. Даниел Адамс. Русо момче, така доста здравичко, има
мисля, че три деца, а, много стабилен, много стабилен и физически, и много стабилен във вярата си. И това момче, този мъж всъщност, момче, просто защото моите години започват да напредват и го виждам така. М, т- Този пастор, най-правилно, освободи, освободи много хора. Има такива записи, може да гледате, ако искате на английски, обаче, който ползва, няма да му е никакъв проблем. Много са интересни, много са... той вижда, Святия Дух му дава информация за много от нещата, които се случват в а, живота на хората и той ги казва още преди, знае отговор още преди да ги е попитал и преди те са казали. Много, много интересно. И така освободи едно момче от някакви демони и след като го освободи, каза, това не го правя аз, това го прави Христос чрез мен. Опа, това е кръка ми, който го... Това съм аз, който го... Аз, която бута маста чрез кръка ми. Почнах да смея на собствените си, то дори не са шеги, но когато започна да смея сама на такива елем- елементарни неща, разбирам, че отново съм си аз и съм си дигнала енергията, защото, повярвайте ми, няма нищо по-хубаво от това да, да живеем в лекота и да се забавляваме сами, да не ни е нужно някой да ни, да ни развлича, за да ни е хубаво. Сами също, първо, че не сме сами, второ, че можем достатъчно добре да се ентертейнваме, за да не се повтарям на български. Даниел Адамс каза тогава на мъжа, който беше освободен от демони, ако вярваш, защото лицето му се промени, излъчването се промени на този човек. Преди това виждаш гнева му в очите, в гласа, в стойката, в излъчването и пада на земята и започва да плаче като малко бебе и просто знаеш, че това е истина, знаеш го с цялото си същество, когато го гледаш. И му каза, ако вярваш, че това е така, просто повтари след мен, Lord Jesus, I accept you as my Lord and Savior. И какво беше? I welcome you into my heart. Into my heart. Буквално тези няколко изречения казах. А, Исус, даже много странно, че в съня ми не виках Исус, а виках Jesus. Не знам защо. И, и тъжно е сега, когато си мисля за живота ми преди, че аз не съм го приемала реално не го приемах като Бог, като равен на Бог, приемах го като Божий син. И приемах, че Бог като изключително добър, нали, Бог баща, като изключително добър Бог, просто защото много го обича, му дава такъв статут едва ли не, но не защото той по принцип си го има, а просто... Имах много наивна представа за нещата и наистина, което е възможно с развитието на душата ми, с вървенето по пътя на познанието. След време, най-вероятно, пак ще си мисля за много от сегашните ми а, знания и вярвания, че са наивни в една или друга степен, но, но специално за това, че не го приемах за Бог, а, знам, че съм грешала. Знам, че съм грешала, защото след като казах тези няколко изречения, поканих Исус да бъде, дадох му сърцето си, така просто по, по интернет, онлайн му дадох сърцето си и го поканих да бъде мой Бог, господар на живота ми.
И следващите няколко седмици, хора, не няколко часа, не няколко дни, следващите няколко седмици, аз ридаех като бебе. Ето тази голяма жена, която виждате тук, на която втория син ще бъде абитюрент тази година. Живот и здраве. М, Плачех като малко дете. Просто се чувствах като едно бебенце, което Бог държи в ръцете си и го измива в любовта си, която тече постоянно над него. И тя е постоянно над нас и в нас. Въпросът е доколко ние сме възприемчиви за нея. И почнах да чувам много ясно гласа на Святия Дух. Това е друга моя грешка. Преди време едно момиче ми беше казало, не си необходими никакви курсове, всичко, от което имаш нужда, Святия Дух, може да го питаш, може да ти да даде тази информация. И аз си казах, oh, you're so old-fashioned, girl. Нали, какво ми говориш за мен? Какво ми думаш като аз? Знаеш ли колко неща знам? О, това е его. Това е его. Това е его-мего. Мега его. Давам си сметка, правя си сама забележка, че не съм била права и се кани отдавна да й пиша и да й се извиня. Защото наистина Святия Дух започна да си общува с мен. Това е друго нещо, което ви препоръчвам най-горещо да правите просто сутрин. Аз го каня в живота ми всеки ден, отново и отново. Давам разрешение на Божествения план да се изпълни за мен. Съгласявам се с него и давам м, съгласието си, хайде, нека да се повторим. Важно е да дадем. Ние имаме свободна воля. И точно защото имаме свободна воля, Бог, колкото и да ни обича, макар че безкрайно много ни обича. Само който го е преживявал, знае. Само който се е докосвал наистина до сърцето на Христос, само той знае какво е наистина любов. Цялата любов. Аз съм доста близка с синовете ми. Живяла съм в любов. И изпитвала съм любов към другите, изпитвала съм тяхната любов към мен. Доста интензивно съм работила в това направление за любовта. Цялата ни любов, заедно да я вземем, тяхната и моята, няма да се напълни една шепа в сравнение с този водопад от любов, който усетих тогава. И това те променя завинаги. Това не е книга, това не е курс, това не е дори Библията. Дори Библията, ако човек няма лично общуване в сърцето си с Бог, а, няма да я разбере. Аз съм чела преди ам, Новия Завет, чела съм Стария, признам си, все още ми е трудно, но това, което направих тогава, беше да си купя Библията и наново да започна да я чета. И започнах да отварям там, където Бог ме насочва. И едно от първите места, които ми показа, беше малко преди разпятието му и разпятието му на кръста. Сега мога да си представям, че това е неговата кръв и че съм покрита с нея. Това е друго нещо, което не разбирах изобщо преди. Какво означава I plead the blood of Jesus over my family, over my home. И струваше ми се направо жестоко и ужасно. Но всъщност това е най-ценното нещо, което Христос е дал за нас, живота си и кръвта си. И една капка дори от неговата кръв е достатъчна, за да реши всичките проблеми в живота ни. Да, забравих си мисълта, но защо го казах?
за начина по който се чувствах и още нещо. Нямам никакъв скрипт и, и е съвсем спонтанно това записване и този клип, но беше нещо за Святия Дух и за Христос. Не знам. Това ще са отделни клипове. Няма да ви разказвам всичко, защото... Да, седих се. Последно това завършвам. И, и ще приключим за днес, защото стана ужасно дълъг този, как се казва? Това завръщане. Така, преди да ми изгасне лаптопа. А, Едно от нещата, които ми показа тогава Христос, беше времето преди да го разпънат и самото му разпъване. И тогава все едно започнах да чета Библията за първ път през живота си. И наистина през съвсем други очи я виждах. И просто на такива големи тежки ми капеха сълзите по страниците. Защото ми показа, че това е било истина. И, и веднъж, когато се случи този шифт в съзнанието ни, тогава вече не можем да се правим, че не знаем и че няма такова нещо. И когато вече знаем, че, че, че той е истински, когато вече знаем, че нещата, които се пише Библията, макар и някога да е била манипулирана, някои от книгите в нея да са извадени, някои от нещата да са променени, пак може би едно 90% от нея да е абсолютна истина. Е повече, отколкото в всички останали книги. Не мога дори да кажа нещо, което не е истина там, но да кажем за най-големите скептици. Над 90% за мен истината там е 99%. По-скоро има неща, които са извадени, като Евангелията на Мария Магдалена, защото тя била една от любимите му ученички и имала достъп до знанието, което Христос им е предавал от първо лице. Мисля, че са намерени тези Евангелия, не са добавени. Но това няма значение. Има достатъчно много истина там. Ние да успеем просто 10 Божии заповеди да разберем. Една-две страници в Библията да разберем и да ги живеем. Ще си е заслужавало, ще си е заслужавало да окачат на кръста заради нас. За сега не мисля, че ще заслужаваме чак такава любов. Но, щом Бог е преценил, значи, значи има нещо в нас хората, което е по-добро от това, което показваме към този момент, към днешна дата. И това е моето желание и част от моя път да достигнем до там да можем да бъдем истински синове и дъщери Божии, да живеем така, да общуваме така и да служим така. Обичам ви.